Не знам за такъв случай. В почивния ден в България. Мой Рио! В България да няма един човек да те напсува. Вир Есеншон. Дас из Бродпаузе. Бродцай. Бродцай. Типично за този район на Германия. Баумшуле. Грижат се за дървета и ги продават на чорбаджии. Все едно си караме на гребната база. Малко тарикатско. Към Оризаре летим бе, по Марица. И в края на краищата всички пътища водат до тук. Целя свят е по един същи начин устроен. Само където е малко по-чистичко. Майн! Да си с нами, Амделф. Амделф, генал. Хафен Амделф. Я. Окей. След като се спасиха от явна смърт, хората почнаха отново да щекат. Няма такава пародия. Bitte? Wir können ja gucken, ob die Strandbar auf hat. Sehr noch zum Sinn, ja, Kevin, von der Sever. На масичката, където ни е силата, се задържа. Най-добре. Данке. Еде бек. 6 км. Вас издав! Опас! Alles gut, so. Was ist los?